А, това вече са Ту Такси! Ту Такси в 150-та музикална кутия. Ту Такси! Кутии и си направил, пожелаваме ти още 50! Живи! Серемо, мен серемо, музикална кутия напред. Мен серемо, мен серемо, музикална кутия напред, назад, назад, напред, напред, назад, назад, напред, напред, назад. За Вик спри, да бъдеш се първи ти. 250-та музикална кутия, да ви представя Кембъла. Този път той идва не с бодигард, а с издателя си. Така вече ходят те с издателите си. Да, добре дошли в кутията на Кембъла и на Джо. Честити 250-ти рожден ден, Емо. А чуйте моя подарък какъв е, почвам да се събличам. Леле. Не, това е само ципа. Познайте на какво. На портмонето. Е, ако беше портмонето, ще да е 3 минути. Там вън има една кутия за тия подаръци. Не си ли я видял? Е, ти да не си си рак скит. Не бе, за българския рок, албум ще издавам. А, не, моите, не мой, не мой. Не твой. Не мой. Добре, добре, ще оставим. Скромната лепта на вдовицата. Емо, ще се ожениш ли за мен? Е, скромната вдовица. Скромната вдовица. Знаеш ли, може би при ни малко по-други условия. А, ако ще си говорим с... заглавия на опери, дано не бъде отмъскани селска чест.